това видео ще ти покажа 8 често срещани грешки, които подкопават уважението у дома и как да ги избегнеш. Грешка 1. Непоследователни правила. Днес казваш «не», утре казваш «добре», само този път. За детето това не е гъвкавост, това е объркване. Когато правилата се сменят според настроението, детето започва да ги тества. Отново и отново. Последователността създава сигурност, а сигурността създава уважение. Грешка 2. Публично унижение. Виж го как се държи. Срам ме е от теб. Когато критикуваш детето пред други хора, ти не го учиш, ти го нараняваш и вместо уважение получаваш затваряне. Поправяй насаме. Свързвай се пред хора. Грешка 3. Викане като първа реакция. Викът работи, но само в краткосрочен план. Той създава страх, неуважение. А с времето детето или спира да слуша, или започва да отвръща със същото. Ако искаш да те чуят, първо понижи гласа си. Грешка 4. Подиграване. Ти пак ли не можеш? Колко си бавен? Тези думи може да звучат като шега, но за детето не са. Те рушат увереността му, а без увереност няма здраво уважение. Уважавай детето, дори когато го поправяш. Грешка 5. Игнориране на емоции. Спри да ревеш. Няма за какво да се ядосваш, но за детето има. Когато игнорираш чувствата му, то спира да споделя. А когато няма връзка, няма и истинско слушане. Първо разбери, после насочи. Грешка 6. Сравняване с други деца. Виж сестра ти. Другите деца се справят по-добре. Сравненията не мотивират. Те създават срам и дистанция. Детето не иска да бъде като другите. То иска да бъде видяно. Сравнявай детето само с самото него. Грешка 7. Прекалена мекота. Понякога от любов премахваме всички граници, но без граници няма сигурност, а без сигурност няма уважение. Детето има нужда от родител, не от приятел на всяка цена. Топлина плюс граници равно баланс. Грешка 8.